Добър ден, аз съм Ганчо Ангелов. Днес намерих време и отидох до Бояна, за да мога да си направя моите два казуса по лекцията за Фейсбук "Ключ към общуване". Първият казус, който чех да разгледам, е от филма Хич, а именно стратегически умения за обвързване с красивата непозната. Всъщност как точно се случва това? Хич първо опознава въпросния човек и решава да си направи план как да действа. В това време друг човек се опитва да я свали, като подхожда по много директен начин и по този начин тя даже не му казва името си. След малко Хич идва и спасява положението, като го разкарва. По този начин прави впечатление на жената. След това започва индиректно запознаване с нея. Той започва да говори за себе си в трето лице, без нито веднъж да използва аз формата. Като по този начин той прави провокация и по този начин започва да я кара тя сама да се разкрие, без той да я пита как се казват или нещо от този род. По този начин, като започва по по-заобиколен начин, събужда интерес в нея и тя бива заинтригувана. Точно в най-пиковия момент той решава, че трябва да си тръгне, като по този начин остава мистерията в нея и я кара тя сама да почне да го търси и да се интересува от него. Това всъщност, което до сега разказвах, е със съпоставка с втория въпрос, който е на влизане на пазара в чужди води. А именно, как точно най-добре да се направи. Според мен, точно по същия начин, както и във филма, а именно, не трябва директно да пина на кастинга за работа, не трябва директно да почнем кой съм, какво съм работил, колко добре познавам системата, колко такова, а първо да опознаем начините на действие на фирмата и изискванията на работодателя и да си направим план на действие. След което по този начин да се внедрим във фирмата, точно така, с директно запознаване и провокацията, за да може въпросният шеф да има интерес към нас и да реши, че трябва да ни назначи при него за работа. И последствие малко по малко да се откриваме пред колегите и шефовете и по този начин да бъдем много този начин да бъдем много по-успешни и да ни се отварят много различни пътища. Това е за първия казус. Благодаря за отделеното внимание. Надявам се да ви е харесало.